Здравейте, уважаеми зрители! Напускам София рано сутринта по изгрев слънце. Днес ме чакат едни 1300 км. Това е канала Steel Rider BG и въпреки, че превозното средство не е мотоциклет, се надявам видеото да ви хареса. Защото новините, които ще споделя в него, са много хубави и приятни. Тук наближавам турската граница и веднага може да ме питате какъв го дира там. Отивам до Истанбул, където в момента в клиника, очна клиника, лежи Генчо Атанасов, опериран и сега трябва да го прибера обратно. Предстоят му още 2 операции, това е първата, така че средствата, които надбрахме за него с кампанията, благотворителната кампания, виждате, че дават резултат. Благодаря на всички, които дариха. Благодаря и на Коцето, KBS Motovlog, който закара Генчо до Истанбул. Направо си скъса газа от шофиране този човек. А сега е мой ред да направя същото. Да го прибера обратно в България. Все пак сляп човек, как ще хване автобуса да се прибере? Той, разбира се, има придружител, неговата братовчетка, да е жива и здрава. Но пътя до Турция наобратно никак не е лесен. Ето го и самия граничен пункт. Капитан Андреево е най-големия граничен пункт в Европа, защото е връзката с Азия. Сега трябва да си извадя документите за страховка, паспорти. Така да, в Турция вече с лична карта само се ходи. И сме готови. Окей, thank you. Оле, тази граница е някакъв пълен ужас. На българската част 30 минути, на турската час и 30. Не мога да си представя сезона на гастарбайтерите какво е. А сега трябва да се огледам някъде да си купя електронна винетка за магистралата. Мястото, откъдето се купуват винетки, би трябвало да е и тук. ПТТ, HGS. HGS техните магистрали или какво се води. Така че вбивам се тук. Видим къде се продават тия винетки. Турски кебаб. Тук трябва да е. В турския кебаб. Много 20. Затворено е, не продават. И никъде, абсолютно никъде не продават винетки събота и неделя. Това ми обясни една любезна дама вътре. Обаче мога да си карам съвсем спокойно. И на връщане, видиш ли, ще си платя на границата, на къстъмс. Без допълнителни такси и усложнения. Ще видим. Айде, заминаваме. Сега какво направя? Сега удряме пътя към Истанбул по магистралата. Сега още доста път ме чака. 270 км. Ще се видим в Истанбул. Добре дошли, уважаеми зрители, в Истанбул. Трафика тук буквално спря. Гледайте, даже има и амбулантни търговци да продават студена водичка на магистралата. Явно така си е тук. Остават ми 40 км до хотела, където е Генчо, а навигацията ми дава, че ще ги мина за час и 10 минути. Голямо чакане ще е тук. И голямо зверене. Какво се прави? Въоръжил съм се яко с търпение. Действаме. Да си бях аз с мотора. Ама няма как. Пълен хаос. Навсякъде хвърчат някакви малки моторчета. В момента около мен няма такива. Но правят такива маневри, които дори не смея да си помисля в такъв натоварен и толкова тежък трафик. Сложна среда, в която човек трябва да навигира. Гледайте го как се навира. Гледай го. А тук лентите са супер тесни. Много по-тесни са от софийските.
Ама не им пука. Давай. Как оцеляват, не знам. Една изпусната отбивка и това ми коства вече 15 минути обикаляне. Но хубаво е, че може да видим някакви древни крепостни стени от Константинопол. Гледайте какви приятни пешеходни улички. Къде ме прекара това нещо, не знам. Но се надявам да се измъкна и се върна обратно на главния път. Какви големи арки. Колоните. Много яко. Отиваме в Азия. Аз си мислех, че ще мина по мост, а минаваме през тунел, който е точно под Босфора. И ето, вече сме в Азия. Надявам се тук да няма чак такова задръстване, защото този град беше ужасен за прекосяване. Ужасен! Направо вдигнах нивото за справяне в такива тежки условия. Level up! Тинг! Но най-накрая пристигам. Мястото е тук съвсем наблизо. Само да не го пропусна, че след това обикалянето ще е може би 1 час. Тук трябва да се мушна. Тук е хотелчето. Айде да го видим този Генчо. Абе, ще седнем тук в заведението да изпия едно кафе, едно турско кафе. Не може. Не може да тръгна веднага на обратно. Айде тук. Тук Генчо след малко ще ни разкаже, ама в колата какво му се случи и какво предстои след това. Сега е време за едно турско кафе и един вкусен дюнер. Малко почивка и наобратно. Вече пътуваме за България. Зад нас са величествените крепостни стени на Константинопол. Генчо е до мен. И сега можеш да ми кажеш, Генчо, как мина операцията? Отгоре добре мина. Кое око ти оперираха? Дясното. Сега се възстановявам с капки. Разбрах, че по-добре виждаш вече с дясното, въпреки че един ден е минало след операцията. Малко по-добре виждам. Да, телефона го виждам по-далеко разстояние. Като се запознах с тебе, гледаше телефона от буквално 4-5 пръста разстояние. Сега Да. От какво разстояние го виждаш? Ами може да има 25-30 см, може да има. Успял си да отдалечиш не малко. Да, разстоянието. А доктора каза, че с времето това разстояние ще се увеличи. Ами, така казва, да. Като се повъзстановява още малко. До месец трябва да бъде по-добре. Така, дясното око беше в по-добро състояние. Предстои операция и на лявото. Да, вече като дойдем другия път на преглед, след месец, тогава ще говорим за лявото, кога ще стане и как ще стане. Значи предстои преглед след 1 месец и чак тогава ще ти назначат следващата операция за лявото око. Да, като дойдем на прегледа, ще говорим тогава вече. А тя една операция ли е или ще са 2? Ами не мога да кажа за лявото. Още не се знае. За дясното беше една операция. Да, там за лявото малко повече работа. Да. То е по-сложно от дясното. Еми? За сега и на това съм благодарен, за вече се надявам, че ще бъде възстановяващо повече. Стъпка по стъпка. В крайна сметка, добре, че събрахме паричките и действаме. Много съм ви благодарен на теб, Стомана, братве и на всички други моля ти се, човек. приятели. Винаги ще ви бъда благодарен на всички. Какво да кажа, за мен всички тия хора са едни съвременни лица. Искам да благодаря и на моята братовчетка, защото ако не беше тя, нямаше с кой да дойда до София. И аз най-малкото, което... До София или до Истанбул? До Истанбул, извинявам се. София бяхме, пак ще отидем където До Истанбул няма са. проблем. Както и на мъжа и също, той също помага каквото може.
помага с каквото може. Просто да успееш да си наистина по-самостоятелен, уверен в себе си и да продължаваш напред. Дай Боже. Да. Добротата е валута, която никога не губи стойността си. Харчете я със здраве. Така е. И колкото повече даваш, толкова повече получаваш. Да. Да, това е наистина така. Уважаеми зрители, мисията е изпълнена. Оставих Генчо в Сливен и братовчетка му Елена. Аз благополучно се прибрах в София. Изключително дълъг ден. Почти 21 часа в автомобила насам-натам. С почивки, разбира се. 1250 км. В момента е малко преди 3 часа и нямам търпение да се буфна в леглото. Пътните такси, които трябваше да си платя на излизане от Турция, се оказа, че няма какво да плащам. Казаха ми, карай. Така че всичко е наред. Тук ви пожелавам лека нощ или приятен ден, ако за вас е ден. Радвам се, че Генчо и неговата операция е минала успешно. Вижда доста по-добре с едното око. Остават му още операции на другото. И се надявам след няколко месеца да е пушка. Мен довиждане и до нови срещи!